Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща, свързани най-вече с Формула 1 и предстоящия сезон. Сега един въпрос, който не касае пряко предстоящата битка от Мелбърн нататък. Той е на Иван Златков и касае въвеждането на 18-цолови джанти и гуми в Формула 1. Кога, в крайна сметка, пита Иван Златков, ще бъде въведена тази вече, как да кажа, стандартна гума за нормалните автомобили в ежедневието ни. За съжаление, перспективите са такива, че това би могло да стане най-рано през 2021 година и съвсем не са насочени промените, които вече се готвят за промяната в автомобилите след 2021 година, след приключването на настоящия формат на Формула 1 по договора Конкорд, не са насочени в посоката на промяна именно в тази посока, защото една подобна промяна, една генерално изменение на гумите, на джантите, трябва да доведе и до генерално изменение на системите на окачване, на цялата механика на автомобилите, на аеродинамиката в не по-малка степен. И поне за сега продължава това решение да се отлага във времето. Може би още се говори за развитие на автомобилите в една или в друга степен, но не и за евентуална промяна и, как да кажа, възприемане на 18-цоловите гуми като нещо нормално, при положение, че в момента са на 13-цола, но самите гуми, самите конструкции, които има в тях, се използват като част от работата на окачването на автомобила. Така че най-рано 2021 година и, пак казвам, за момента няма такива сигнали, че това ще се случи. Тоест, може би в някаква още по-далечна перспектива. 18-цолови са гумите в Формула Е. Там изобщо целият подход към използването на гумите е съвсем различен. Оставането на Пирели, преподписването на контрактите, които те имат с Формула 1, също беше свързано с по-скоро развитие на гумите в следващите етапи от историята на спорта, но пак с търсения в по-друга посока. По-меки гуми, повече спирния бокс и така нататък, но не и някаква драстична промяна в тяхната работа. Така че благодаря на Иван за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.